Чуйте, хора, колеги, моята съдба, и ви моля да си вземете поука от това и на никой, ама на никой не пожелавам да го сполети моята съдба и най-вече без вина невинен в затвора щеше да ме вкара тя. Но сега ще ви разкажа спокойно всичко за тази жена, от която ще ви настръхне вашата коса. Тя се казва Таня Христова Чаламова. Уви, вие я познавате като наша колежка. Като приятели и любовници живеехме ние дълги години. Бяхме щастливи, радвахме се ни и бяхме повече от приятели дори. Така минаха години, комай са 6 и всичко вървеше добре до днес. Припадна тя в ръцете ми, уви, и живота й спасих дори. В болница влезе тя, като малко дете съм е гледал, уви, и съм е хранил дори. Живееше тя с Дидо, с нейния съпруг, бащата на нейните деца. Биеше е той всеки ден и час и забраняваше и, уви, с мъж да говори дори. Аз живеех близо до тях и като гледах това, не издържах. Не изтърпях и реших да й помогна, да я избавя от тази съдба, да не еде бой, реално тя. Оплакваше ми се тя всеки ден, идваше бита у дома, приспиваше дори със сълзи на очи. Емо, това моето не е живот. Моля те, помогни, не знам какво да правя. Ти кажи, моля те, помогни. Тогава аз реших от милост и съжаление да й помогна и избавя от тази съдба на всяка цена. В един прекрасен слънчев ден тя дойде при мен. Плачеше, в изневяра беше обвинена, уви, без доказателства дори. Дидо, нейният съпруг, я ревнуваше, следеше я той, но, уви, не можеше да я хване дори. Тя беше хитра и макар че беше следена, уви, му изневеряваше с мен всеки ден дори. Работата си напусна Дидо да я следи, но, уви, не успя да я хване и тогас дори. Комайче беше зимата, в един прекрасен ден, тя дойде на работата ми в Картожабене при мен. Плачеше и искаше да я спася от нерадостната и съдба. Нейният съпруг, уви, я обвини и я обяви за издирване дори. Не се поколебах и реших да й помогна на всяка цена на тази изстрадала жена. На Картожабене приспа дори, мисля, че беше 3 дена дори. Тогава аз си казах: Танче, от тука у вас се прибираш ти, а Дидо на мен остави. Така тя се прибра, защото беше бита и изгонена, с късани обувки дори. Не знам, помни ли го тя това дори. Реално от този ден тя заживя с мен. Бяхме приятели дори, гаджета дори. Обичаше ме тя горката, даже и с пари, помагаше ми, когато можеше дори. Бях без работа няколко месеца. Тя даваше ми пари, за да си плащам квартирата дори. За няколко дена в Търново бяхме ние. Но ето, че в един прекрасен ден тя реши да ми изневери на рождения ми ден. В неделя вечерта бях с нея на заведение. Празнувахме не какво да е, а моя рожден ден. Заболяло я главата, направи ми номер тя и искаше да я прибера, че не се чувствала добре. И аз я разбрах и влезнах в положение. Тогас и я прибрах до тях. Целунахме се ни и разделихме се като приятели добри. Не подозирах до тогас, че ходи и мами, и мен дори. На 14 октомври сутринта аз си звъня. Тя не дига, спи. Продължавам да звъня, че на работа сме през деня.
Тя пак не дига. Звъня тогас на майка й. Тя при теб ли е? Защо ми звъниш? Очудих се. Очудих се аз. А аз я доведох снощи до вас. Така отговорих на майка й. Тогава майка й ми отговори: при вашия колега е сигурно вечерта. Тя там е спала, защото си приготви багажа и избяга през деня. Това беше в 4:15 сутринта. Подкосиха се моите крака. Не бях на себе си аз, а реално не можех да направя нищо в този час, освен да звънна на Валю. Аз звъннах му и го попитах: защо Таня е у вас? Той я скри, не призна. Аз не съм глупак. Спрятах си. Те слизат, хванали се за ръце и Таня така разби и нарани моето сърце. Гледаше ме в очите, лъжеше ме тя и така ми се подигра. През почивката поговорихме си ни: защо ми изневери? Не ти ли стига това, че ме излагаш и в завода сега? Бяхме приятели добри и ти с изневяра ме дари на рождения ми ден. Това ли беше подаръка за мен? Разплака се тя и избяга при Валю на мига. Не ревнувам аз, но бях ядосан в този час. Така подигра се тя с чувствата на моята душа и изневяра ме дари. Такъв подарък ми направи. Това ли заслужавам аз, човека, който в труден ден и час все съм бил до нея аз? Приятелката си лъжех дори да съм с Таня, но уви, докъде ме докара тя? Те първа ще чуете сега. Една сутрин Валю го залели с киселина. Звъннал той на Таня сутринта и двамата така решили, че аз съм сторил това. Жалба двама подават и решават в затвора да ме вкарат. Тъй като съм бил любовник на Таня, аз по тяхната логика нямало кой, значи съм бил аз. Задържаха ме, биха ме, уви. Приспах в ареста дори, без да знам защо дори. Невинен в затвора дори, щях да се озова на другия ден дори. Но Господ ме спаси. Благодарение на камерите, аз сега съм на свобода. И проклинам тази проклета жена. Без причина, без вина, да лежиш невинен, не е ли срамота? Нямало кой. Значи съм бил аз. Докажи го тогас. Така и казах на другия ден, когато бях освободен. От сега нататък не ме търси ти. Моля те, забрави ме и с номерата пристани. Внимавай, какво въобще ще ми приготвиш ти. Изненади не обичам. Нека се разделим като приятели добри. Стига, живота ми трови. Нервите ми скъса ти и в затвора дори щеше да ме набуташ ти. Без причина, без вина, разби живота ми. Бе ти, жена! Не ме търси. Аз също. Боли ме, но по-добре така, отколкото да лежа в затвора заради жена. Бъди щастлива ти и те моля, не ме търси и моето име забрави. Това е моята история, уви. Преживях я тежко, дори, но по-добре така, отколкото да ме вкара в затвора невинен тази жена. Може ли да се вярва на жени? Задавам си въпроса сега. Много изстрадах, много мъки причини ми тя, а не заслужавам аз това. Много добрини. Защо? В затвора ще ме вкараш ти. Съвест и разум имаш ли? Помисли. Аз на това способен ли съм, уви? Виновна си ти, не той за това, което е причината
за нашата раздяла сега. Това е моята съдба. Помагаш ти, отвръщат ти с лъжа. Гледаше в очите, изневерява ти тя. Лъжете. Нека престане това. Запалих свеж в църква аз. Помолих се на Господ в този ден да ме забравиш ти. Моля те, мен. Нека с радост и щастие те дари. И моля те, повече не ми звъни. Бъди щастлива ти. Аз не желая повече сълзи. Достатъчно ме нарани. Моля те, престани. След всичко чуто, сега моля ви, кажете, може ли да